Медицински университет Варна е организатор и домакин на първата национална конференция по инсулт с международно участие. В края на миналата година, заедно с професор Силва Андонова, и имаше нужда от известно време да я организираме тази хубава голяма конференция. На въпроса защо е необходима? Защото инсултите са основна причина, на второ място, като причина за смърт на населението в нашата страна. И до този момент някак това нещо се знае, но не се обсъжда на такова ниво, както на една национална конференция. Тоест с тази конференция не искаме да привлечем вниманието на научната общественост, на хората от практиката върху този значим проблем за общественото здраве в България. Конференцията беше открита от професор Силва Андонова, началник на втора неврологична клиника в университетската болница Света Марина. Учредяването на националната конференция по инсулт се поставя начало на взаимно и ползотворно сътрудничество между всички центрове за лечение на инсулт в страната с цел подобряване на грижите при тези пациенти. Бих искала да изрека и своята благодарност към ръководството на Медицинския университет Варна в лицето на професор доктор Красимир Иванов и ръководството на университетската ни болница в лицето на доктор професор Валентин Игнатов, които ни подкрепяха през годините и продължават да ни подкрепят в нашата работа, в желанието ни за подобряване на качеството на грижите на пациентите с инсулт, чрез въвеждане на високотехнологични иновативни методи, както за диагностика, така и за лечение при това заболяване. Позволете ми да приветствам от името на Комисията по здравеопазването в 44-тото Народно събрание и от името на моите колеги, лекари и представители на здравната система в парламента, всички, които работиха, за да бъде този форум факт. Добре дошли на нашите гости. Проблема, който е поставен и който ще бъде разискван два дни, е изключително важен. Той има своите лични и обществени измерения. Поздравителен адрес от министъра на здравеопазването Кирил Ананиев прочете доктор Лалова. Деканът на факултета по медицина в университета, професор доктор Владислав Стоянов, прочете приветствие от ректора професор Красимир Иванов. Нека тази научна среща да бъде поле за обмяна на ценен опит, мнения и идеи и провеждането й да се превърне в устойчива традиция. Пожелавам на всички участници успехи и ползотворно сътрудничество в името на здравето на пациентите. Професор доктор Красимир Иванов, ректор на Медицинския университет Варна. Позволете ми към поздравителният адрес на ректора да добавя и своите лични пожелания за успешна работа на конференцията, посветена на толкова значим, на толкова хуманен проблем, да съхраним пълноценността на човека. Защото пълноценният човек е Homo mobilis, Homo habilis, Homo loquens, Homo sapiens, всичко, което би пострадало, когато ни порази инсулт. Конференцията участват над 100 души. Поканени са невролози, съдови специалисти, неврохирурзи, анестезиолози, общопрактикуващи лекари, специализанти, докторанти и студенти от цялата страна. Участват и двама световно признати специалисти, професор Валери Фейгин от Нова Зеландия и професор Нилс Валгрен от Швеция.